Погледнахме сайта на 8888BG и видяхме начален бонус до 250 лева и до 100 безплатни залога. Супер, нали? Също така, букмейкъра има и други оферти за клиентите си, като например оферта за нулево равенство, бонус колонка до 100%, ранно изплащане и VIP клуб. 8888BG предлага както залагане на живо, така и предаване на живо на различни спортове. Освен това, тук ще намерите виртуални спортове като баскетбол, конни състезания и надбягвания с хрътки. Ако искате да залагате от телефона, имате късмет, приложението е идеално. Освен чудесен букмейкър, 8888BG също предлага отлично казино. Къде може да научите още за 8888? Вижте долу в описанието.